Ако бях изчакала още малко, щях да остана в инвалидна количка за цял живот. Кълня се в здравето на внучката си, че за да се движат ставите ви отново без болка, са ви нужни само мед и 7 дни. Ако не сте готови да повярвате в това, затворете това видео точно сега и продължавайте да пиете шепикапчета за стави всяка сутрин, докато стомахът ви не каже стоп. Но за Бога, изслушайте ме до край. Бях точно като вас умна, горда. Си мислех, аз знам всичко по-добре от всички. Нали не съм глупачка, че да вярвам на подобни глупости. Доверявах се само на лекари, на скъпи престилки и рецепти, заради които портфейлът ми плачеше с кървави сълзи. Но имаше едно нещо, което ме пречупи – моите стави. Първо беше само пукане сутрин. Коленете ме боляха като пред дъжд. Ужас. По-късно започнах да избягвам стълбите. Казвах, че с асансьора е по-удобно. А после дойде онзи проклет ден, в който не можах да стана сама от леглото. Лежах и виках внучката си, за да ме вдигне като малко дете. Тогава наистина се уплаших. Спрях да вярвам на собственото си тяло. Хапчета? Похарчих цяло състояние за тях. Болката се връщаше след 3 часа. Кръмове втривах с килограми. Ефектът нулев. А лекарите само вдигаха рамене с цялото си високомърие. Възрастта, госпожо, какво да се прави? Хрущялът не се възстановява. Свиквайте. Да свиквам с това, че ставите ми умират. С това, че ставам тежест за децата си. И тето, че един ден съвсем случайно попаднах на статия за един студент по медицина, който по време на практиката си в старчески дом забелязал нещо странно. Хората, които използвали един стар метод за възстановяване на ставите, почти не се оплаквали от болка и се движили много по-лесно от останалите. Честно казано, отворих тази статия само от любопитство. Какво може да разбира един студент от болни стави? Но това, което прочетох по-нататък, направо ме порази. Статията беше подробно обяснено това, за което обикновено се мълчи, че противовъзпалителните хапчета са капкан. Те само временно потушават болката, докато хрущялът продължава да се разрушава. Този омагьосан кръг болка, хапче, по-силна болка, по-силно хапче. Стомахът се предава, а след това започват да лекуват стомаха и бъбреците ви. Но никой не ви казва право в очите, че ставата може да се възстанови по друг начин. Там се говореше и за средство, което действа директно върху областта на ставата и помага да се задейства регенерацията на хрущяла абсолютно без безкрайни болкоуспокояващи лекарства. Когато свърших да чета, не повярвах. Твърде просто, твърде логично. И в този миг за първи път си помислих, ако през всичките тези години просто са ме държали на хапчета, вместо наистина да ми помогнат. Най-много ме вбесява това, че нито един лекар не ми каза право в очите. Госпожо, хапчетата, които ви изписвам, разрушават стомаха и бъбреците ви, а хрущялът продължава да се изтарива. Да приема загубата на свобода на движение като Божие наказание. И кой изобщо реши, че трябва бавно и унизително да гаснем в инвалидни колички? От все сърце ви казвам, ако си мислите, че всичко ще премине от само себе си, грешите. Ставите не се възстановяват сами. Пукането прераства в болка, болката в неподвижност, а неподвижността означава, че вашите близки ще решат, че сте обуза за тях. И здраве, и старчески дом. Виждала съм такива хора. Те седят и чакат пред портите всеки четвъртък. Някои плячат, само защото при тях просто никой повече не е дошъл. Но ако не искате до края на дните си да молите някого да ви вдъгне от леглото, натиснете линка по-долу точно сега. Дори да сте заклет скептик до мозъка на костите си, прочетете статията за студента, който случайно разкри това, за което мнозина предпочитат да мълчат. Там се обяснява защо ставите се разрушават по-бързо отколкото трябва и какво можете да направите точно сега, преди да е станало твърде късно. Аз опитах и за първи път от много години сутрин ставам от леглото сама, без болка, без пукане. Внучката ми ме гледа и не вярва на очите си.
Стига сте търпели тази болка в тишина. Натиснете линка сега, преди да...
ご支援は0120苦難に立ちハーフ。次は分からない。あんな手前に置けるものじゃないですね。一緒だ足りね。